Здрасти! Днес говорим за време. Говорим за време. Първо, какво е това? Какво е това? Това е календар. Това е един календар. Така. На календара виждаме различни елементи, части. Така. На календара виждаме годината. Тук виждаме 2026. 2026 година. Това е годината. Тук виждаме месеца. Месец юни. Имаме януари, февруари, март, април, май. Тук виждаме месец юни. Така. Тук виждаме седмицата. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Имаме 5 седмици. 5 седмици в месец юни. Добре? И най-малкият елемент е денят. Ден. Това е един ден. Ден, най-малко, ден, седмица, месец и година. Така. Добре. Ето, значи имаме една година. Година, това е период от 365 дни. Така. Или 366 дни понякога, но 365 дни. Добре? По-малкият елемент е месецът. Месец. И това е период от 30 или 31 дни. Днес фокусът е седмицата. Седмица. Седмица, това е период от 7 дни. 7 дни, седмица. Има логика. Добре? Днес говорим конкретно за дните от седмицата. Така. 1 ден, 2 дни, 3 дни, дните от седмицата. Така. И първо говорим за уикенд. Уикенда. Красива българска дума. Уикенд. Така. И колко дни има в уикенда? Колко дни има в един уикенд? 2. В един уикенд има 2 дни. Само 2 дни. Кои са дните от уикенда? Кои са тези 2 дни? Как се казват? На български 2 дни от уикенда се казват събота и неделя. Okay? Събота и неделя. Това е уикендът. Добре. Какво има след това? Така. След неделя имаме понеделник. Понеделник. И виждаш ли, след неделя, после неделя, това е понеделник. Понеделник, това е ден 1 от седмицата. Понеделник. След това, ден 2 от седмицата, вторник. Вторник. Сряда, ден 3 от седмицата.
Четвъртък, ден 4 от седмицата, това е четвъртък. И петък. Петък, това е ден 5 от седмицата. И след това имаме уикенда отново. Събота и неделя. Така, ето отново понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Неделя. Събота и неделя. Събота и неделя, това е уикендът. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък, това е седмицата или работната седмица. Така, супер. И това са дните от седмицата на български. Кой ден е днес? Кой ден е днес? Днес е вторник. Днес е вторник. Кой ден беше вчера? Кой ден беше вчера? Вчера беше понеделник. Вчера беше понеделник. Значи, днес е вторник, вчера беше понеделник. Кой ден беше завчера? Завчера. Завчера беше неделя. Добре. Кой ден е утре? Утре е сряда. Кой ден е в други ден? В други ден е четвъртък. Добре. Така. И аз харесвам или аз обичам четвъртък и събота. Така. Защо? Защо обичам четвъртък и събота? Аз обичам четвъртък, защото в четвъртък аз и сестра ми ходим на куиз. Ходим на куиз. Така. В четвъртък ходя на куиз. Така. И аз обичам това. Така. Обичам събота, защото в събота виждам приятели. Така. Обичам събота, защото в събота виждам приятели. Така. Много хора не харесват понеделник. Много хора не харесват понеделник. Защо? Защото понеделник е далеч от уикенда. Да, понеделник е далеч от уикенда. Има голяма дистанция, има много време до уикенда. И хората работят. В офис, например, в къщи. Хората работят в понеделник, и вторник, и сряда, и четвъртък, и петък. И събота и неделя не работят. Хората релаксират, не работят. Така, още един детайл. Тук виждаме различните моменти от един ден. Имаме сутрин. Сутрин. Имаме обед. След обед. Вечер и нощ. Нощ. Така. Сутрин, обед, след обед, вечер, нощ. Така. Когато говорим за план, за планове на български, казваме: в
понеделник, сутрин, ходя в офиса. Окей? В понеделник, сутрин, ходя в офиса. В сряда, на обед, ходя на ресторант с колеги. Окей? В петък, след обед, ходя на кафе с приятели. И събота вечер ходя на парти. И неделя през нощта мисля за понеделник. Аз съм в депресия. Мисля за понеделник. Добре? Това са дните от седмицата на български. Още един път. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Моментите от деня: сутрин, обед, след обед, вечер и нощ или през нощта. Благодаря. Благодаря много, че гледа това видео на български. Имам малък проект с нюзлетър. Ако искаш, можеш да се абонираш. Има връзка или линк в описанието. И да, напиши ми коментар. Напиши ми коментар кой ден от седмицата обичаш и защо. Благодаря и до скоро!